е по-щастлива. Отново съм първа. Това е най-доброто ми представяне. Доволна съм, че съм на подиума днес. Харесва ми тук. Един от любимите ми кръгове. Феновете са страхотни. Има много хора, които идват да ни гледат. Паринова фон продължава да води в генералното подреждане. Двойна радост и за Микаел Кингсбъри. Той се справи в големия финал с конкурента си Икума Хоришима. Готино, че вчера опитах 1440 за първи път в суперфинал. Сега се изправих срещу Икума, който е любимецът на зрителите тук. Загубих последния дуел с него. Затова си казах сега, че няма нужда от напрежение и че трябва да опитам 1440 в финала. Доволен съм, че се получи. Бенджамин Каве остана трети за деня, а Кингсбъри увеличи предината си в генералното класиране.